Dan. Ето, добре. Направи нашите петици. От нататък се виждаш хубаво, че е изтрито стъклото. Кошничките, всичко тя го прави. Чуваш ли от нас, тази се виждаш хубаво това връх. Айде. Айде, че трябва да върви малко. Е, айде да снимаме една снимка от там. Ела, айде. Ела да върви. Е, ти идва нас 100 пъти тук. Я бе, малко па не се усещате, кой искам да ви кажа. Постоянно на мен да ми се карат. Ани, влез. Влез, варим с ним. Не, от тук се вижда по-хубаво. Е, добре, ани. Измито стъклото. Тук ли кмета си? Е, не дейте на празно някого да снимаш. Добре. Къде няма ледите? Ще дойм да я снимам. Ой. Стана? Стана. На зум? Не. Цялото само? Панорама. Ай. Я да видя. Е, не панорама. Защото нямам панорама. Айди, после ще гледаш. Е, да е бамао. И не може ли да въртнеш обектива сега? Нарочно правиш. Какъв обектива? Ай, няма нищо. Пак на ново. И, та... Дай да го снимам сега. Айди, голяма работа ще стане. Айди, върви като си. Бах, мамо, седно ми се разбираме. Айди. Не се разбираме. Да. Стига си. Еми, ти що ми си го? Еми, вземе си, кой ти го... Сега трябва да се помогла 3-4, който 10. Не го разбирате. Ти не щеш да отвориш, тя ще я снима. Аз какво ви кажа сега? Моля ви са, дайте я снимам. Си взема апарата и си снимам. Имам обективи по-дълги от твоите. Хайде! Еми, щом па се състезават?